Хората ще говорят. Винаги ще говорят. Помните ли онази приказка? Човек вървял по пътя, водейки магаренце. На гърба на магаренцето яздел малкия син на стопанина. Брей, гледайте го тоси, какъв глупак. Той със старите си кокали води магарето, а детето младо и право на гърба на магарето. Срамота. Чул човекът коментарите. Свалил сина си, качил се той на гърба на магарето и продължил по пътя. Минувачи по пътя, като подминавали, възнегодували. Ама че баща, няма що. Язди магарето, а сина си оставил да ходи по пътя. Качил бащата и сина. Яздат двамата магаренцето, а други страници ги подминават и коментират. Ей, виж ги тия, двамата на гърба на бедното животно. Каква жестокост! Едвам ги носи горкото. Свалил бащата сина си. Сам също слязал от магаренцето. По пътя ги подминават други хора. Те присмехулно подхвърлят помежду си. Ама тия са много глупави. Имат си магаренце, а ходят пеш до него. Знаете я тази история. Преживявали сме я неведнъж. Да се научим да следваме вътрешния си компас е голяма сила. За да можем да го направим обаче, ни трябва още нещо. Да се разкачим от примката на общественото мнение.